Добре. Александър Христов, председател на Българското дружество за връзки с обществеността. Днес съм малко зле с дългите думи. Любомир Стойков, професор по култура, медии и връзки с обществеността. Повод е БНТ сме медийни партньори на една конференция, фестивал "Политика чрез комуникации" и разбрахме доста интересни теми има, свързани с пиара, кампанията, която отмина и равносметката и вашата експертиза всъщност. Не знам, ако искате ни въведете малко повече, ако смятате, че няколко има думи акцент. за пиар фестивала. Провежда се за седми пореден път, за седма поредна година. Събира известни влиятелни пиар специалисти и общественици да дискутираме. С каква цел? Изминалата. С цел формирането на ноу-хау, което политиците, заинтересованите лица да чуят от нас, комуникаторите. То сега в добър период се случва, защото току-що мина една предизборна кампания, дълга, тежка. Бяхте ли свързани с тази кампания по някакъв начин, с партии, политици, съвети, консултации? Не, аз лично по никакъв начин не съм бил свързан с нито една от партиите, като комуникационен консултант, работя в сферата. То не, че има лошо, просто питаме да се ориентираме на ситуацията. Вие, господин професоре? Аз не бях свързан пряко с кампанията, но съм перманентен консултант на редица наши политици, депутати, екс-депутати относно публично поведение, дрес-код, артикулация в публичното пространство. Но така или иначе, както и вие правилно отбелязахте, това беше една чудесна ситуация, за да може наистина специалистите в сферата на публичната комуникация да видят на практика как не трябва да се прави кампания, да видят на практика кои са най-често срещаните гафове, които обикновено ние в аудиторията им разказваме като казуси и често пъти даваме пример с чужди такива кампании, предизборни кампании. Дайте с наши. Можете ли да кажете конкретни смисъл? Дайте примери с нашата кампания. Ами, най-големите гафове бяха нека да започна по принцип с дефицита. Нашата предизборна кампания или кампания, ако ги разглеждаме на отделните политически сили и партии, страдаше от огромен дефицит на лидери на обществено мнение. Най-лошото от комуникационна, от политическа, социална, а защо не и екзистенциална гледна точка, беше това, че отсъстваха сериозни авторитетни лидери на обществено мнение. От екзистенциално от екзистенциална гледна точка, защото пиара не може да покрие липсата на лидери на обществено мнение. Така че това, което мен лично много ме смути, е, че с много малки изключения, примерно сещам се за Нешка Робева или Влади Варгала, заемайки полярни позиции, не участваха като истински лидери, като стопери на ценностите, личности с авторитет и репутация от изкуството, от бизнеса. Те бяха в листите частично, може би. Но не, съвсем не. Питайте, и вчера видях професор Герджиков каза, че цвета на нацията не е в парламента. А цвета на нацията трябваше да бъде ангажиран като лидер на обществено мнение, за да може все пак да стане ясно какви са платформите. Политиците не вдъхновяват елита на нацията да излезе и да ги... Верен отговор, точно съгласен. Ще дам конкретен пример от кампанията. Закажи. От което проистече вероятно още една липса, липсата на ясни послания в тези политически кампании. Това, което ние казваме е, че хората трябва да бъдат слушани, а не подслушвани. Когато политиците и комуникаторите слушат какво искат хората, гражданите, какви са техните нагласи, те много по-лесно и много по-ясно могат да формулират конкретни политически послания. Случая с бременната Скарида, ако го помните. Бившият министър Лиляна Павлова на една предизборна обиколка във Варна, там нейният щаб очевидно пуска прес-съобщение, че министър Павлова хванала Скарида в морето, видяла, че е бременна и я пуснала обратно във водата. В смисъл, отново се извинявам. Председателя на структурата там. Който им е бил. Извинявам се за иронията. От една страна, политиците трябва нещо да направят, за да влязат в новините, да си осъществят кампанията. От друга страна, подбора на събития понякога ми се струва... Това е забавно, абсурдно
и ако не беше свързано с толкова сериозни цели, би прозвучало доста хумористично. Но тъй или иначе случая по-скоро звучи като фарс, като трагикомичен фарс. Има много примери, разбира се. Щаба сбъркал ли? Понеже е минало събитие, изборите са минали, съвсем свободно можем да го дискутираме, според мен. За друга ситуация не, но за тази ситуация аз откровено мисля, че това е грешка. И мога да кажа какво би предпазило от подобни грешки. Най-важното, което за съжаление повечето пиар експерти, специалисти не разбират, не схващат и не прилагат, е принципа на реализма в пиара. Те смятат, че пиара основно е манипулативна техника, за да изкараш, за да докараш по-красив, по-надежден, по-умен, по-влиятелен, по-перспективен лидера, чийто пиар правиш. Това е основната грешка. Другите три сериозни грешки, които се забелязаха в изобилие в тази кампания. Едната е минимизиране на публичния образ. Тогава, когато почти не се възползваха от медиите, да речем. Дай през примери, защото става много... Само да ги кажа. Вторият е преекспониране. Тогава, когато пък вече прекалено много се показва даден образ. Третият е, и той най-често се срещаше, неадекватно публично поведение. Много специална, и тук искам това да го кажа, държа, тъй като темата ви е много интересна и е пресен още случая. Каква беше промяната? Една от промените беше в пресконференцията. Все още дълго време много наши колеги и политици, и пиар специалисти, пък и журналисти така неглижираха, подценяваха ролята на пресконференцията. А тя е ключова технология във връзките с обществеността. Този път сякаш забелязахме една промяна в начин на протичане на пресконференция. Тоест, не само журналистите като някакво стадо, така имат право нещичко да направят, да зададат въпроси, но те дори можеха да участват с контравъпроси. Те можеха да се разграничават от дадени мнения. И в това отношение много добро впечатление направи както БНТ 1 излъчи, доколкото си спомням, доста пресконференции, така и други медии, защото това е най-добрата възможност обществото да бъде информирано. Интерактивният диалог. Тоест тогава, когато срещаш на едно място и основните политически субекти, и другите представителите на нас, граждани. Не, хващам дума. Тя не е предизборна, но една революционна пресконференция. От последните няколко седмици пресконференцията на прокуратурата. Супер. Това е революция. Защо? Защото редица институции, може би и тази институция, като че ли досега бяха на мнение, че те си вършат работата без да имат задължение да комуникират това на обществото, на гражданите. Именно това прави тази промяна революционна, защото, както виждаме, прокуратурата в момента е доколкото знаме, с нарастващ рейтинг. От друга страна беше уникален, безпрецедентен той не е следствен експеримент, а въобще начин на модела. Беше отваряне на доказателствен материал някакъв. Което показва какво? Че и журналистите, медиите, но като цяло обществото имат нужда от аргументи, имат нужда от ясни, конкретни, защото, съгласете се, България и нашето общество се преситиха от всевъзможни, че го кажа малко по-цветисто, изцепки в публичното пространство. Твърдение от най-различен характер. А тук става дума, нещо изважда се, показва се сега. Дали е било по най-добрия начин или не, както Сашо много правилно отбеляза, това разтърси по някакъв начин на обществото и може би нанесе един коректив по принцип в медийните отношения. Сега, ако ми позволите само две думи, но ви моля да не ме карате да давам примери по обясними причини. Добре. Медиите. Това, което медиите сгафиха като цяло, и за съжаление ще го кажа, става дума за някои от най-авторитетните наши телевизионни водещи, е, че по време на предизборната кампания те определено вземаха позиции и определено защитаваха свои тези. Нещо, което е недопустимо. Ще дам един по-абстрактен пример. Различни от тезите, които същите тия хора защитаваха един месец по-рано. Не само това. Само това. Това също. Със същия плам и жар, така да се каже. Имам предвид на това, че точно в тези моменти журналистът трябва наистина да работи само с аргументи, той да бъде наистина един защитник на истината, а не дори в случаите, обърнете внимание, когато присъства представител на политическа сила с различни от неговите възгледи,
той дори манипулативно чрез въпроси все пак прокарва своята теза, изразява своето несъгласие. Не е хубаво това нещо. Не може без медиите да се прави пиар. Нека да не ги делим тези неща. И тук е много важно... Искаш да кажеш, нека да ги разделим. Мисля, медиите да са медии, пиара... Нека да разделим водещите от техните тези. Точно така. Водещия няма право да налага своя собствена теза, освен, както преди малко на този стол може би седеше Петю Блъсков, той беше поканен в ролята на експерт на вашата традиционна и чудесна форма за комуникиране и анализиране на актуални въпроси. И още нещо, понеже стана въпрос за публични комуникации, за комуникации сред медиите. Това, което е хубаво и това, което видяхме също тази кампания, е директната комуникация с избирателите. Може би заради факта, че партиите, политическите сили не искаха да залагат на разточителни кампании, защото вероятно това ще да им донесе повече позитиви. Те активизираха директния контакт с избирателите в социалните мрежи и навън, което е според мен позитивно развитие. Което и разбира се не оттегля комуникацията с медиите. Малко искам да се дистанцирам от това мнение, няма да ви се сърдиш, но мисля, че бяха много мъгляви, много банални посланията, изключително банални. Аз не чух нищо или почти нищо оригинално, но не заради ефекта, защото аз, например, в този пиар фестивал ще имаме академичен омнибус, участвам с темата политика като звезда, като знаменитост, като рок-звезда. Значи на такива неща сме се нагледали. Когато ефектно се направи нещо. Въпросът е оригинално послание. То може да бъде едно единствено, но по метода на стереотипизирането да завладее обществото със своята истинност, навременност и пълноценност. Още едно допълнение за посланието. Забравихме да извадиме няколко видеа, които можехме да им пуснем за коментар. Прекрасни, като например на господин Делян Пеевски, прочутото участие на митинг. Те ни страхуваха ли ви ГЕРБ 4 години? Страхуваха. Късно ли е да ги пуснем? Да, ще е късно да ги пуснем. Наш пропуск е, за който горчиво съжалявам. Но можем да им ги дадем за конференцията и за семинара. Чудесна идея, да. Това е страхотно, наистина. Може да го коментираме. Аз така си представях, между другото, да си правите конференцията с аудиовизуална част. Да, с аудиовизуална част, а не точно фестивал ще има. Други от панелите е свързан с ролята на политиката. Темата на фестивала е политика чрез комуникации. Акцентира тази тема върху това какво пиар специалистите можем да направим, за да увеличим информираността на хората, за да подобрим посланията, които партиите и политиците изпращат. Още една бележка за посланията. Любо е абсолютно прав. Не видяхме оригинални, не видяхме достатъчно ясни послания, видяхме повече клиширани такива. Всеки път, когато думи като свобода, достоинство, отговорност, сигурност и така нататък се джуркат в произволни комбинации и несъотносимо към политическите сили, т.е. всички политически сили в целия политически спектър ги използват, това говори за... Добре, но според теб кой е виновен? Политика, който няма консистентност и съдържание и съответно някакъв пиар му налива думите, или пиара, който смята, че така трябва да се говори, за да изглежда отговорно? Зависи кой го прави. Сега имахме преди да седнете двама политика от Варна. Ще се явяват на кметски избори. Мисля, че другата седмица почва кампанията. И двамата бяха прозрачност, инфраструктура и да изпълним исканията на хората. Все хубави неща. Все хубави и особено последното, за него не стои нищо. Да изпълним исканията на хората е равносилно на слънцето изгрява. На вашия въпрос да се върна, че е много интересен. Кой формира тази стратегия? Значи хората трябва да спрат да възприемат пиара просто като елементарна пропаганда или някаква такава съвсем шаблонна реклама. Пиара на първо място е управление. Това е управление на комуникациите. И затова един от изводите, които си направих сега е, че и то е основна тотална грешка на повечето пиар специалисти в предизборната кампания, че те не бяха достатъчно добър коректив, достатъчно добри съветници на хората, за чието имидж се грижиха и се подаваха, от тук и големите гафои, които се случиха, подаваха се на ефтини елементарни неща.
Пак повтарям, пиара на първо място е управленска функция. Това е комуникационен мениджмънт и тя има изключително важни стратегически сили, мощности и качества. Добре. Благодарим ви много. Вие си критикувахте гилдията. С всички отговорности на това. Не винаги гилдията е виновна, защото материала лош понякога, както се казва, и не се поддава. Ние сме критични и самоизискателни. Не, абсолютно самокритични. Така се много благодарим. Сега ще дрънчи оръжие тук и се връщаме в... Пиар на един град, всъщност в най-позитивния и добър смисъл на думата. В Свищов се организират, правят гладиаторски борби и сега ще видите тук няколко живи участници на събитието. Гледайте ни след секунди само.